Здравейте, аз съм Стени и се включвам в кампанията за даряване на средства на Гита. Гита страда от повече от 17 години от множествена склероза. Гита се нуждае от 110 000 лева. До момента Гита е събрала над 50 000 лева, благодарение на вас, казалночени, които се включихте в страшно много инициативи, като концерти и средства в кутии в целия град. Гита благодари от все сърце на всички, които се включиха, защото да се съберат 110 000 лева за кратко време е доста трудно в този момент. Но знам, че ние ще завършим кампанията до края. Гита трябва да замени за Москва. Притеснява се, че времето му наближава, но до момента е събрала повече от 50 000 лева. Ние, като граждани на Казанлък, искаме да помогнем още. Затова призовавам, нека да завършим тази кампания до край. Да зарадваме нейните 12 годишни деца, които са близначки и имат още нужда от майка си. Знам, че това няма да е единствената кампания. Знам, че ние винаги се включваме с добри сърца и казалнучени са отворени да приемат всяко едно начинание, което ни се дава. Ние сме добри хора и казалнучени са много силни в кампанията. Нека да помогнем на Гита да свърши тази кампания и да бъде напълно излекувана. Благодарение на всички вас, Господа ни помага и знам, че казалнучени са с най-големите сърца за благотворителност. Нека да помогнем на Гита.